Помните ли това малко момиче? Лил Тай, която се появи в интернет през 2018 година, когато беше само на 9 години и се снимаше с коли, пари и подобен тип неща, които определено отиват на едно дете. Тогава тя стана сензация за малко, но после се появиха клипове, как по-големите брат я подучваха какво да прави и говори в видеята. След това тя изчезна за определено време. И няколко години по-късно обаче се появи новина, че е загинала. Тази новина обаче бързо се оказа лъжа и имаше информация, че просто профилът ѝ в Инстаграм е бил хакнат. Както и да е, също това момиче се появи отново сега, когато вече е на 18 години и познайте какво е първото нещо, което прави като една пълнолетна жена. Да, създава профил в OnlyFans. Преди това, разбира се, го рекламира с клипове и постове в социалните мрежи, че минутите след като стане на 18 ще отвори профила си там. Очевидно, доста хора са проявили интерес към това, като някои от тях са искали такова нещо още преди години, когато не е била пълнолетна. Но както и да е, тя твърди, че само за 3 часа е направила $1 милион, като половината от тях са от абонаменти. Още 500 хиляди са от плащания чрез заявки от лични съобщения и около $25,000 бакшиш. Да, това са доста пари за толкова малко време, като си има предвид, че доста хора не изкарват тези пари за цяло живота работа, а тук те са скарани доста бързо и бих казал лесно. Все пак, доколкото става ясно, тя не е качвала напълно голи снимки, а най-много по бански или може би по бельо. Такава е информацията. Така че може би доста клиенти, които не са пушили това, което искат да видят, са останали недоволни. Остава въпроса обаче, дали тези снимки и клипове са направени малко преди тя да стане наистина на 18, преди да е пълнолетна, защото тя дава линка за профила си буквално минути след това да стане, а все пак като се замислим, тези снимки и постове изискват време да бъдат направени, качени. Така че тук като се замислим, има така доста вложено време за реклама и подготовка на всичко това. Така че едва ли това е първото нещо, което е направила за 2 минути, като става на 18. Явно някои от тези неща са доста добре били премислени, докато тя е била още на 17 години. А защо не дори преди това? Все пак има информация, че както когато е била малка с тези клипове, освен брати, също така майка и баща й също едва ли не са, да кажем, продуцирали това всичко, което тогава е станало. Като някои хора дори си мислят, че това може да се случва и сега. Когато обаче се замислим е малко гадно, защото представете си майка ви и баща ви да участват в създаването ви на профили в OnlyFans и така нататък. И с цел да печелят пари на ваш гръб и да ви карат да го правите. Както и да е, дори не знам как тя може да си направи този профил и да я верифицира толкова бързо, защото все пак това отнема някакво време за регистрация, да си изпратиш документи, данни, да те верифицират и чак тогава да можеш да качваш тези неща. Но нека не се очудваме, после защо децата гледат тези неща и после не искат да работят нормална работа, мислейки си, че парите идват толкова лесно. Ако всеки си мисли, ето ставам на 18 години, правя си един профил в Instagram, OnlyFans, ставам модел, инфлуенсър и така нататък, идват лесните и бързи пари, за какво да ходя да работя или пък да уча за някаква работа, която ще трябва да работя всеки ден от 9 до 5 или повече, може и по-малко. Все пак, кой ще иска да го прави това нещо, когато вижда, че такива неща се случват. Ето това момиче е само един пример за такива бързо и лесно изкарани пари.